изследването на Слънчевата система е огромен подвиг за човечеството. Всъщност сме толкова добри в това, че изглежда сме по-добре оборудвани и желаем да изследваме това, което се намира отвъд границите на Земята, отколкото да изследваме нашата планета и нейните океани. Днес имаме по-добри карти на Марс, отколкото на океанското дъно. И докато продължаваме да изследваме Слънчевата система, се натъкваме на супер странните неща. Колкото повече научаваме за Слънчевата система, толкова повече разбираме, че нашият космически квартал е пълен с странни неща. В днешното видео ще ви светнем за 6-те най-странни астероида, намирани някога в Слънчевата система. Номер 6. Веста – най-големият астероид. Веста е огромен. Смята се за най-големия астероид, откриван в Слънчевата система, и е идентифициран за първи път на 29 март 1807 година от Хайнрих Вилхелм Олберс. Размерите на астероида са 578 км на 458 км. При ясно небе и малко късмет Веста може да бъде наблюдавана с бинокъл. Всъщност е толкова масивен, че допринася за 9% от масата на астероидния пояс. Но преди няколко години за най-големия астероид се е смятал Церера, но космическото тяло бива преквалифицирано като планета Джудже, преди неговия размер. И Веста заема гордо първото място. Номер 5. 216 Клеопатра. 216 Клеопатра е един от най-странно изглеждащи астероиди в нашата Слънчева система. Оформен е като бонг. Астероидът обикаля в централната част на астероидния пояс на нашата Слънчева система и има диаметър от около 138 км. През 2008 година учените откриват две по-малки луни около астероида, които наричат Алекселиос и Клеозел. Смята се, че странната форма и съществуването на двете му луни са резултат от удар, случил се преди около 100 милиона години. Трябва да призная обаче, че това е най-забавният от всичките в класацията, но и следващия не е по-малко странен, наречен 624 Хектор. Тази масивна космическа скала се смята за най-големия троянски астероид на Юпитер в Слънчевата система. Той има удължена форма, еквивалентна по обем на сфера от приблизително 250 км в диаметър. Този астероид се счита за едно от най-издължените тела, откривани някога в Слънчевата система. Приблизително 403 км в най-дългото си измерение. И също като 216 Клеопатра, има луна с диаметър 12 км, наречена Скамандриос. Номер 3. 24 Темида. Открита на 5 април 1853 година от Анибале де Гаспарис от Неапол, 24 Темида е един от най-големите астероиди в астероидния пояс. Той се откроява като първия астероид, който има лед на повърхността си. Наблюденията през 2009 година потвърждават съществуването на огромни количества лед, както и органични молекули. Разкриват още, че повърхността на астероида е покрита изцяло с лед, тъй като 24 Темида се намира сравнително близо до Слънцето. Широко разпространеният лед на повърхността на астероида е до някъде озадачаващ. Номер 2. Оумуамуа. Оумуамуа със сигурност е най-странният астероид, който човечеството някога е виждало. Този астероид не само е от друга страна на Слънчевата система, но е и първият междузвезден посетител, забелязван някога. Това, което прави този астероид още по-озадачаващ, е, че неотдавна имаше големи спекулации за истинския происход на астероида. Ръководителят на астрономията в Харвард дори теоретизира, че Оумуамуа всъщност може да не е астероид, а извънземен космически кораб, изпратен в нашата Слънчева система от напреднала извънземна цивилизация. И стигаме до първото място. 2015 TB145. Освен странното име, което са му дали, това може би е най-странно изглеждащия астероид от всички и е наречен астероида с формата на череп. Приблизително 650 метра в диаметър, астероидът често минава относително близо до Земята. Наблюдаване за първи път на 10 октомври 2015 година. Астрономите твърдят, че предвид големия си наклон и орбита, 2015 TB145 всъщност може да е изчезнала комета, която е изхвърлила летливите си вещества след многобройни минавания около Слънцето. Е, как ви се стори днешната класация? Споделете ми отдолу в коментарите. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, знаете какво следва. Едно харесване, едно споделяне и един абонамент ще бъдат високо оценени от нас.
Благодаря ви, че избрахте да бъдете светнати, а в този момент ще ви излезнат още подобни наши видеа. Може да ги разгледате. Аз ви казвам чао и до следващото видео.